Наистина, вярвам, че всеки един от вас има своя ангел-пазител, който го закрили и го пази. Но и с благословение Господне и тази година Господ да си бъде с вас вовеки. Амин. Искам само още нещо да кажа. Всяка година го казвам от тая трибуна. Никога няма да забравим и тези членове, които за жалост вече не са между нас живи с тялом. Но вярвам, че ние абсолютно всички, докато сме живи, ще ги споменаваме и те завинаги ще останат част от нас. Бог да ги прости. Благословен е нашия Бог, всякога сега винаги във веки веков. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. На Господа се помоли. Господи, помилуй. Човеколюбивий си, подателю, творче и създателю на всичко, Господи Исусе Христе, Боже наш, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всесилен и правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти не помагаш на всички, които с вяра те призовават на помощ. Затова молим Те, се благи Господи, благослови Твоите раби и помогни им във всичките им трудове дела и във всичкото време на тяхното пътуване и кормуване. Прати ангел-пазител, който да възпира от блъсква всички противодействия на видими и невидими врагове. Дарувай на всички тях мъдрост, ръчност и умение, да лесно и успешно да вършат своите дела и да дават Те винаги добър край. Защото Ти си нашият осветител и помощник и Тебе прославяме с Твоя безначален Отец, пресветия, благ и животворящ Твой Дух сега, винаги во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Христос Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Да бъде с нас, да бъде с нас, да бъде.
a shyness man. Айде стига! Давайте сега! Един по един! Обаче е най-шумен поне. Дайте да им наградите. Няма повече желащи, той печели. Предстои състезание за най-бавен мотоциклет. Кой кара най-бавно без да стъпва на земята? Чип! Публиката, наравно ли са? Изравнете се! Някой да ги провери, наравно ли са? Който последен подмине стола, последен, без да стъпва на земята, печели! Без да стъпва на земята! Бавно караме без да стъпва! Айде, много бързо, върни гъста, човек! Това е много спортен тост мотора. Върни гъста! Много лесно! Че може да усмихаш да сега! Я печелиш я, да се вземеш наградата. Печелиш спортен маркуч. Стан! Печели мотоциклета за пръв път. Значи голяма пътна. Готови? Старт! Ти са изсили. Направо ще трябва колка. Дай му малко предена. Дай му. Стига. Добре. Този път, който той. Готови? Старт! Браво! Айде, дай! Чакай сега, нареди се там, изчакай първо да видим колко се качат отдолу. Но условието е да потегли, поне една педя да измени. Една педя! Колко са? Прибрай ги! Добре, втория път, поне до 10 издържите. Готови? Едно, две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колко човека ще се качи? Ще се качат на него. Усещам, ще има работа за някой пластмасар да лепи пластмаси. Котка, няма ли някой да качи? Готови ли сте? Айде! Готови ли сте ви? Борим за скутера! Почне публиката да бори! 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виждам там един крак и може да пусна долу. Една бяла маратонка, не знам на кой. Лява. Айде, дигне крака и как да борим сега? Има крака пуснати долу. Айде, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Айде. Я, колко бяхте? Дигнаха ли краката? Колко? Колко не виждам? 1, 2, 3. Колко? 12 плюс бебето или без бебето? Един, два, трима пиянки, 4-5 човека. Така. Брате на ветера срещу пиянките. Викай публиката, окоръжавайте ги! От това никой не пуща. Момент. Публиката да даде старта. Готови? Давай, викайте, окоръжавайте ги! Давай! Аз предчувствах. Печели танковата бригада. Готови? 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 Старт! Добре! Айде, защо не спечелиха тениска? Дайте малко газ, бе!